аз работех в един център, който обслужваше доставки по домовете. Около 4200 доставки дневно, среднодневно, осъществяваше този център. Там сградата беше под наем, колите бяха под наем, сервиза, който поддържа колите, кантината, в която се хранят работниците, транспортната лента, по която се движиха стоките, за да се асемблира дадена заявка. Всичко това е под наем. Единственият актив на Теско бяха служителите, и то не всички, защото имаше и служители от външни агенции. Тоест, ако първо техните разходи са планирани до последната стотинка и ако утре решат, те могат да освободят този бизнес, това звено от бизнеса си, без никакво затруднение. Просто ще спрат да плащат наем на всичките тези външни услуги. Охраната, хигиената, абсолютно всичко, освен менеджерите и част от работниците.